Намасте, скъпи йоги! Казвам се Таня Цекова, кинезитерапевт по професия и също инструктор по йога. Бих искала да ви представя днес едно кратко видео с трите варианта за дишане в системата йога. Първият от тях е коремното дишане, което ще започнем да упражняваме най-напред. Може да поставите ръката върху корема. При вдишване корема се издува напред и издишвайки се прибира навътре. Вдишване и издишване през носа. Така, по време на вдишването диафрагмата слиза надолу, издуваме корема напред. И с издишването корема се прибира навътре, диафрагмата се издига нагоре към залавните места върху торакса. Вдишайте и издишайте. Вдишайте и издишайте. Чудесно. Продължаваме с гръдният кош. Кратки няколко разяснения. Ще поставим ръцете върху ребрата. При вдишването ребрата се разтварят максимално, гръдния кош се отваря и ребрата се раздалечават максимално едно от друго. Вдишайте. И издишайте. При издишването гръдния кош се прибира. Затваря се, ребрата се приближават. Вдишваме. И издишваме. И още веднъж вдишваме. И издишваме. Така. И продължаваме с гръдното дишане или с най-високата част с горната част на дробовете. Може да поставим ръката върху гърдите, върху гръдната кост. При вдишването тя се повдига нагоре, заедно с поемането на въздуха. И издишвайки слиза надолу, както и гърдите. Вдишваме нагоре и издишваме надолу. Вдишваме и издишваме. Така, спускаме ръката и последен вариант на дихателните упражнения за това видео. Ще слеем трите варианта, които упражнихме до сега и ще направим пълното йогиско дишане. Вдишваме през носа, отново издуваме първо корема напред, след това отваряме гръдния кош и накрая въздухът се качва към гърдите. Там ще направим една кратка пауза и след това ще издишаме и ще изпразним напълно белите дробове. Хайде, вдишваме. Задържаме въздуха и издишваме напълно, изпразваме белите дробове. Първо корема, след това гръдния кош и накрая гърдите. И още веднъж дишваме. Задържаме. И издишваме. Чудесно! Може да упражнявате тези дихателни упражнения сутрин на гладно или пък вечер след работа, преди да сте вечеряли. Много е важно да не бъде при пълен стомах, т.е. веднага след хранене. Могат да ви послужат да се успокоите, да се освободите от стреса, от умората, от всички негативни емоции.
с вътрешния масаж, който упражняваме върху диафрагмата, благодарение на коремното дишане. И могат да бъдат изключително полезни също така и да успокоим ума и съзнанието си при стресови ситуации, да подобрим концентрацията. Това е за днес от мен. Пожелавам ви хубав ден. Намасте. До нови срещи.